Можете да си направите магнезиево олио у дома бързо, лесно и значително по-евтино от вариантите, които се продават, а допълнително имате възможност и да регулирате концентрацията, така че да отговаря на нуждите ви. Здравейте, аз съм Зорница, а това е Глюканал за всичко полезно, практично и изпробвано и днес си говорим за магнезиево олио. За ползите от магнезия може да прочетете повече в този пост в блога ми, а днес споделям как сами можем да си направим магнезиево олио. Необходими са ни люспи, магнезиев хлорид, това е основната съставка, може да се купи в аптека, в магазин за здравословни храни или да се поръча онлайн. Магнезиевият хлорид е лесно разтворим във вода и лесно се абсорбира през кожата, затова често спрейове и лосиони с магнезии се наричат трансдермални. Следващата ни съставка е вода. Идеално е дестилирана вода, може да се купи от аптека, има в DM, със сигурност и на други места. Това е оптималният вариант, за да избегнем примеси с други минерали, но ако нямаме такъв под ръка, можем да използваме филтрирана чешмяна вода. Мерителна чашка, за да знаем пропорциите, подходящ огнеопорен съд, в който да разбъркаме, фуния при нужда, неметална лъжица за разбъркване до разтваряне, спрей бутилка за удобно нанасене. Разбира се, може да не е бутилка с спрей, аз използвам празна опаковка от дезинфектант за ръце на базата на етилов спирт. Най-добрият вариант би бил да използвате спрей бутилка от тъмно матово стъкло. И сега как да направим магнезиево олио, стъпка по стъпка. Първо наливаме водата в подходящ съд и я оставяме да заври. Измерваме избраното количество магнезиеви люспи и ги слагаме в купа или кана. Аз използвам чайник. Внимателно измерваме същото количество вряла вода и добавяме в съда. Разбъркваме, докато се разтвори напълно, отнема около минута. Разтворът малко напомня олио, въпреки че реално не е олио, а хипертоничен разтвор на магнезиев хлорид. Оставяме да изтине до стаяна температура за около 20-30 минути, за да не се пукне стъклената бутилка, когато го преливаме, или да не се огъне пластмасовата, а ако използваме пластмасова, също да не взаимодейства с нея. Наливаме в бутилката, слагаме етикет, на който пишем кога е направен разтворът. Можем да съхраняваме на хладно, тъмно място за около 6 месеца, ако сме използвали дестилирана вода, и поне 3-4 седмици, ако сме направили магнезиевото олио с преварена филтрирана вода. Готово, вече имаме магнезиево олио. Как да го използваме? Преди първата употреба направете тест на чувствителен участък, където кожата е тънка. Изчакайте 24 часа, за да видите дали има реакция. Очаквайте да има гаделичкане или щипане, особено ако имате силен дефицит на магнезий. Ако усещането е твърде силно и нетърпимо, изплъкнете с вода и на следващото нанасене използвайте по-ниска концентрация. Коригирайте концентрацията, ако е необходимо, както казахме. Ако усещате олиото твърде силно, направете го с по-малка, по-ниска концентрация. Сега използвахме една част вода и една част люспи. Можете да пробвате, например, с две части вода и една част люспи. И обратно, ако смятате, че бихте предпочели по-висока концентрация, в следващия разтвор може да добавите една част вода и една и половина или две части магнезиев хлорид. Нанасяйте на големи мускулни групи. За най-добро усвояване може да пръскате ръцете, краката, корема или гърба, ако имате кой да ви помогне за него. Отлично е за отпускане на мускулите след тренировка или при схващания директно върху мускулната група, която сте натоварили. Аз използвам вечер върху пръстите или на табаните, долната част на стъпалата, особено когато имам нужда от помощ при заспиване, с магнезии спя непробудно до сутринта. След нанасене масажирайте за по-добро проникване и оставете да действа поне 10-20 минути или докато попие. Използвайте редовно за коригиране на дефицит на магнезий, от който страдат 2/3 от хората, или нанасяйте при нужда. Преди започване на прием на нова добавка, дали през устата или през кожата, се консултирайте с медицинско лице, особено в случаите, когато имате заболяване или приемате медикаменти. Това е всичко за днес. Ако видеото ви е било полезно или интересно, покажете ми го с палец нагоре, ще ми стане приятно. За да не изпускате нови и разнообразни видеа, може да се абонирате за канала, а за да сте сред първите гледали, натиснете и камбанката. Радвам се, че бяхме заедно. Ще се видим отново в някое следващо видео, а вие се усмихвайте повече и бъдете здрави. До скоро!